Всеки ден се случват вълшебства. Ето го едно от тези вълшебства. Тях ние откриваме в приказките, заедно с децата, които, съгласете се, са най-прекрасни в целия град, нали? Да. Още веднъж ръкопляскания за тези чудеса, които посветиха своите танци и своята изява на настъпващия празник на славянската писменост, 24 май, с който аз и целият колектив ви поздравяваме, които всеки ден откриват в приказките нещо ново и непознато. И, скъпи родители, искам да ви пожелая да продължите това вълшебство заедно с вашите деца и у вас. Откривайте всеки ден нещо ново за тях в страниците на любимите книги. Още веднъж честит празник!